Мила моя Кристина, ето че този така чакан от нас ден най-накрая дойде. Ето че онзи разговор от кафенето, на което седяхме в някои от обикновените дни на март през 2016, се сбъдва днес. 4 август сигурно ще е една от многото специални наши дати, но кой ще се сети за обикновените дни? Във всички тези дни, в които сме се разхождали в нашите любими паркове. 3 на брой. И сме си мечтали за бъдещето ни. Или пък за всички дни, в които ставаш малко по-рано от мен и започваш деня ни винаги с усмивка. Позволи ми да ти благодаря за всеки един такъв ден с теб. Специален или обикновен. Благодаря ти, че не е имало изпитания, през което да не сме преминали заедно и не е имало победа, която да празнувам сам. Истината е, че не знам какво да напиша тук, което да обясни колко щастлив съм, че днес ще бъдеш рамо до рамо отново. Само че този път пред ултара. Бъди все така красива, смела, щастлива, мечтателна и истинска. Моя Кристина. Нямам търпение заедно да изживеем един щастлив, пълен със страхотни моменти в живота. Сигурен съм, че ще бъде такъв, когато си до мен. Ще те чакам на ултара, булко моя. Знам, че това ще е момент, който никога няма да забравя. Обичам. Любими мой единствен на света, пиша ти това писмо в последните мигове, преди да заявим пред най-близките ни хора, че ще бъдем заедно завинаги. От момента, в който те срещнах, животът ми се промени. Ти ми показа какво означава истинска любов и безрезервна отдаденост, вярност и приятелство в една връзка. Ти ме накара да отворя сърцето си за първи път в моя живот. Никога и никого не съм обичала и обичам все още така както те. От 10 клас за мен ти си образец на истински достоен мъж, партньор и приятел. В твое лице аз разпознах истинското щастие. Тихо, нежно, не изискващо нищо в замяна. Ти се роди като пламък с любовта ми и това чувство не е спирало да топли в душата ми всеки ден през последните 8 години. Аз смея да твърдя съвсем отговорно, че съм най-щастливата жена на света. Да бъда твоя съпруга е осъзнат, зрял избор, но и съдба, която чувствам, че ни събра. Обещавам ти никога да ни е скучно заедно, винаги да отправяме поглед към следващото приключение. Да не спирам да те познавам, търся и намирам всеки ден до края на живота. Да избирам те. Истинската любов е избор, който аз няма да спра да правя в последния си ден. Ще ти бъда вярна, предана, ще ти казвам винаги истината и ще бъда до теб зад гърба ти. В добро и зло. Докато смъртта ни раздели, единствен мой. Обичам те. Думите никога няма да бъдат достатъчни, за да изразя колко точно. Сега и завинаги. Твоя Кристина. Stepping out flat, body hot like July. Never prep on the inside. All I can say, oh na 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 na. No compromise. You a star, putting up day and night. Who's going to be a boy? Forget who you are. You a star. Your girl should baby when I'm walking the streets. I know you're feeling the heat. Believe there ain't no stopping tonight. There ain't no stopping. There ain't no stopping me. Oh, oh, oh.
stopping me now. Ain't no stopping. Ain't no stopping me. Oh, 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 oh. Ain't no stopping me now. Ladies and gentlemen. Diamonds like the cosmos, taking them coast to coast. Every night dropping them mic, play the win, never giving in, no, no compromise. What you tell them? You a star, better than the battles won. Living in a high habit. And I say never, yeah, forget who you are. Don't just a baby when I'm walking